Това предаване се излъчва с любезното съдействие на Planet Phone. Алеко Константинов е убит по погрешка. Вместо своя приятел политикът Михаил Такев на празника Свети Свети Кирил Методий на 24 май 1897 година край пазарджишкото село Радилово. Щастливецът се озовава там случайно, покушението е по-скоро импровизация, отколкото голям заговор, а причината за него – банален селски спор за земя. Поредица от случайни съвпадения довеждат до трагичния край на големия писател. С болка и любов Алеко иронизира политическите първенюта на своето време, които дори под фраковете си остават с ориенталските душици и с патури. Днешните просветени потомци на Бай Ганя се самопровъзгласиха за политическа класа и съвсем открито се възхищават от своя духовен баща. Ама хубава е пустата му Македония! Имат право македонците, дето мислят толкова за нея. Еле тая солунска митница, на сърцето ми е израснала въджията. Ех, че килипир, майка момечка! Да ще султана да ни даде Македония, че да ти се изтърся аз с тебе в Солун, ама докъдето е нашата партия на власт, че да ти се курди сама с тебе в митницата, че да ги пипна аз униемите търговци, 2 годинки да им обирам каймака стига ми. Пасетне, оттегли се на Охридското езеро, дигни си там една вила, па си накриви калпака. Ето той се казва патриотизъм, всичко друго е вятър. Той комитети, той дружества, организации, пропаганда, всичко е бошлав. Добре прави почитаемото правителство, че ги презира тези нехрани майковци. Разбира се. Приближих се аз до чиновника. Той ме попита как ми е името. Като чу фамилията с окончание на ов, той сбърбори: вие сте русин. Не, аз съм българин. Българин съм, от България. Българин! Извиках аз още по-нетърпеливо, понеже почна да ме сърди невниманието на този американец. Глух ли е? Българин! Унгария, ме поправи той. Каква ти Унгария? България на Балканския полуостров. Мене яд ме хвана и досмешаме, като гледах как си напрягаше той паметта да си спомни аджба дели ще да е той царство. Нашите вестници ежедневно цитират такива чудесни отзиви на иностранната преса за напредъка на нашето отечество, а този невежа тук не чул даже името България. Аз се сетих, че може би не изговарям добре по тяхно му названието на нашето княжество и затова извадих и разложих пред него картата на Европа и си тикнах пръста всред София. А той рече: О, yes, Turkey, all right! Това предаване се излъчва с любезното съдействие на Planet Phone.